твой брак вече, това не е живота на майка и баща ти и Пешо, ти ще трябва да градиш твой брак, твое семейство. Така че съпалете тази свещност. Ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жена си и ще бъдат една плът. Така че от днес нататък вие сте едно пред Господа. Имате ваш свой личен брак и живот. Нека се изправим заедно сега да протегнем ръце и ще помоля пасторите да дойдат. Всички пастори да дойдат тук, които са елата напред да се молим за тях и да ги благословим. Брате, моля ви, дадете по-напред, допуснете молитва. Боже, благодаря ти. Тези прекрасни младежи стоят пред Тебе, младоженци, Боже. Твоята ръка да бъде върху тях. Твоята милост да бъде, Боже, в тях и върху тях. Ти си добър Бог. Ти си дал мъдрост на родителите да ги отгледат, Боже, и те са щастливи днес. Това е един прекрасен ден за тях. Всички дни на живота им нека да бъде благословен. Ти ги води на този земя, Боже, по този земен път. И един ден Твоите благословения да бъдат върху тях. В името на Исус. Слава на Тебе за тях. Алелуя, Святи Дух. За нас е привилегия, Татко, да бъдем събрани в Твоето име и заедно да се радваме. Благодаря Ти, Господи, за положението си, които са тук. Благодаря Ти, Господи, че днес се сбъдва нещо, което не е измислено от човек, но от Твоето сърце. Четейки Библията, ние разбираме, Господи, че бракът е сътворен, създаден. Ти си го създал. Това е нещо, което е родено в Твоето сърце. Благодарим Ти, Боже, за днешния ден. Заедно се вълнуваме, Господи, с Славко и с Пешо. Благославяме ги в името на Исуса Христа. И както каза Господи, Словото Ти ще остави човек бащата си и майка си и ще се привържи към жена си. Нека това да бъде истинската основа на Твоето Слово в техния живот. В името на Исус. Благославяме ги. Наистина, Господи, ги благославяме. Сластта, която имаме от небето, ние казваме: плодете се, размножавайте се, бъдете благословени. Нека Божията добра ръка да бъде върху вас. В името на Исус, Отче, благодарим Ти. Амин. В името на Исус, благодаря Ти, Господи, че Ти ги видят в този създание, Боже, и си ги избран преди Боже създанието. И аз те моля в името на Исус, Боже, слава си в името на Исус. Господи, аз те моля Твоята добра ръка да върху тях винаги. Боже, аз те моля Ти да им даваш винаги благоволение, винаги благодати върху тях от Тебе. Боже, Господи, в трудни моменти Ти давай специална помощ. И аз те моля, Господи, в името на Исус, Ти да направиш така, че те никога да не се отклоняват от Твоя път и винаги да служат на Тебе, Господи, и Твоето име да издигат. Господи, ние те молим, нека Твоята добра ръка да върху върху децата им и внуците им. Господи, Твоето благоволение да не ги остава никога. В името на Исус се моля. Амин. Боже, ние Те благодарим за Пешо и Славко. Благославяме ги, Татко мой. Благославяме ги пред всичките дни на живота им, Боже. Тая любов, която сега между тях, Боже, да се умножава всеки ден и всеки ден, Господи, никога да не се изпарява тази любов, Боже. В името Исус, Боже, Ти да бъдеш святи душе, тройното въже в брака им, Татко мой. Благодарим Ти, Боже, да силите и да бъдат за винаги инструменти за Твоята воля тук на земята, Боже. Употреби ги, Господи. Благославяме ги, Татко. Цялата църква да каже Амин. Дай може да седнете. Радвам се много. Вярвам, че съм много щастлив. И пожелавам всеки да е радостен и щастлив. И да не остава слаб. Да им бъде верен. Аз също много се възползвам.
родителите на Славка, разповядайте. Приятели да помагат да знаеш, че е наистина Славка. Много съм ясна вълнувана. Пожелавам да наистина да сте все така щастливи и радостни, както този ден. И никога да не се отклонявате от пътя на Господа. Във всичко да го признавате, да го почитате, да го издигате, защото Той е цар на царете и Господ на господарите. Пожелавам цялото щастие, всичко каквото Бог е приготвил да бъде добре. Обичам да ви много. Всеки родител със сигурност се вижда тая картина, която е лягал много пъти, преди да я види реално. Когато Славка се роди, хората, които знаят, в нашия дом имаше голяма нужда Славка да дойде. Така че с раждането на Славка Господ много направи за нас. Неговото име е Славка. Слава. Славче, дръж малко. Аз ще бъда силен, не искаме ти да си смеем, защото ще се предам. Славка, слава. С раждането и славата дойде. Господ изпълни дума ни и започна нова радост и едно ново начало. Моето пожелание сега, когато отива в дома на нашите сватове, на Таско, на Емка, при Пешо, пожелавам от сърце тая слава да изпълни техния дом. Славче, към тебе. През всичките години имаш прекрасни качества. В този ден знам, че ще го гониш само едно. Бъди силна, смела и завладей това, което Бог има за тебе. Не, че да го завладееш, а да се бориш за него, защото то ти е даден, ти го имаш от Бога. Пешо, твоето име Петър, Канара, бъди здрав. Кам, бъди здрав, твърд, непоколебим в Господа. Ти доказа, че много обичаш и много държиш на Славка и ти се бори за този брак. Сега продължавай да градиш твоя брак и да се бориш и знам, че Господ има най-прекрасните неща за вас. Любовта и радостта, която изпитвате този ден, пожелавам да ви съпътства през целия ви живот. Обичам много.